И здравейте от нас! Има сняг отвън. След Нова година сме тук. Познайте къде сме. Тук. Верно снимаш как се върна. Да. И ето откъде излизаме. Аз ще ви покажа какъв... Чакай бе, тати. Той се е стопил, човек. Боже, вчера имаше повече. Къде е снега? Много бързо се разтапя снега. Чакат за много години. На всички живи и здрави бъдете. Андрея! Чакай. И отиваме днес на разходка. Андрей не може да се нарадва на снега. Голяма топ. Точно от Букука ли реши да взимаш снега? Сняг, той е направо лед. Той е лед. Значи вчера толкова много валя. Викам, Лели, ще стане сняг за един снежен човек, обаче не. При нас сняг не се задържа. Преди малко валя пак така хубаво, ма... Андрея! Ма пък как е събрала? Къде ни е колата? Няй? Много сняг. Има сняг. Много няма. Много няма. Личи се, че е имало сняг. Днеска и утре също го дават да вали, както вчера. Вчера се валя много хубаво. Но да повали още малко. А ние сме към центъра на нашия град и след малко ще видите в какво малко градче живеем. До след малко. Всяка събота има и такива фермерски пазарчета. Абе, колко са фермерски? Фермерски? Някои са местни продукти, някои са... Това сега е местен. Местно е, обаче... Какво е? Как да видя? 2,90. Ето от... Грункол. Как беше на български? Зелен зелен. Те са много интересни. Варцман за какво? Микрофоните забравихме. Те не ти трябва. Ябълки, круши. Крушите са 100% тукашното, просто си личи ябълки. Те се личат, да. Ето са покашни. Грихиш е специалитетен. Има табай. О май гад. Като съм гладна. Това сирени фета ли е? Не, Сирене, нали? ние имаме сирене, но той не е фетата. Много сняг има там. Къде бе? Даже има и да се кусам, има къде е продавача, човека. Тоя продавач, той е всяка събота тук и вторник май има такова и беше ме спрял един път и каза. Направо ме спрял от пътя и каза, знаеш ли, приличаш на племеницата ми. Викам, и като погледнах, че от Гърция, викам, добре, един сам на гърки не бях приличала.
Искаш да вземе ли нещо? Да. А? Balsamico, ich habe Silberzwiebeln und Дай на Андрея да пробва. Balsamico. Was sind das für Hell? Das ist helle Balsamico. Mach vier bitte. Ja. Wenn das geht, und eine Schale. Gut, wunderbar. Посолемо так. Ja, gerne. Това с алберджини. С похладяем много добро. Да, да. На мен ма кефи това сирене. Еми, вземи си. Той е от това, дето ти го харесваш. Меко. Was noch dazu? Ich mache mit Rummel sind. Willst du grüne haben? Ja, Die kann ich nicht. dann sind wir da auch nicht haben. Aber auch nur ein paar. Добре. Wunderbar. Едно от оранжевото, едно от това. Добре. Те са толкова различни всичките, че цветовете са еднакви, обаче това имаше пътладжан 100%. Да, ами той има, виж, ти има паладжан, другото има суги домати. Aber alles andere. Mama ist am Quer, die weiße. Ja, ja. Нямаме то не е за ноя. Manchmal im Monat. Aber der Kaffeehändler freut sich, ne? Ja, ja. Das denn, ne? Mann, komm ein bisschen. Gerne. Und dieses Stück Käse. Hinten soll die Seite. Hier. Eine halbe oder die ganze? Ganze. Die ganze? Gerne. Ja, das mal. Alles? Ja. Magst du was scharf auch ist? Ja. Ja, ich schenke euch noch mal. Okay, danke. Für das Ebertschweck. Ще стигнат. So. Wenn wir bei 28,50 €, machen wir 28, ja? Seid ihr Griechen? Aus Griechenland? Nein, Wo? аз България. Ach so, machen wir 25 €, ja? Gut. Ich habe gerundet. Вали? Я- Сняг. Те с работи, Дайте да съм. чак малко. Те с неща, 28 €. Мога ли аз да снимам? Плюс подарък имаме една кофичка и един хляб подарък. Сирена. Любимото ми място. Висша сирена. Има яйца на 45 цента. А? Има домашница. И гледа бабачки. Еми- Има ферма. Фермата има сертификат за био. Това е. Еми да, ама са свободни, пуснати. Да, да. Какво има? Има. Тук са меса. Ние не са имали. Не те боли. Измръзнало ти е носа. О, вижте
вегетариански поправки деликатеси. Много интересно. Никой няма в този магазин, пък до сега не са го затворили, значи Че върви. върви. Здравейте, добър ден, европейци! Сега ще вземем с нас в един ефтин магазин да ви покажем какви са цените тук. Не на всичко естествено, на някои от нещата, които са примерно неща от, да кажем, първа необходимост. И сами може да прецените каква е разликата с Германия и каква е разликата с България. Аз мисля, че цените са почти уеднаквени след превалутирането, но това ще го оставя на вас, вие да го прецените. Доматите са много фалшиви, няма смисъл. Кивито е 55 на бройка. Авокадо 99 цента на бройка. Намалено от 1,19. Ники ли са или трябва да ги чакаме 16 години да озреят? Не, тези долу деца, те трябва да ги чакат много време да озреят. Лучец. Колко е лук? Лука? 1,99. 1,19. 1,19. А то сгоре 1,99. Картофи. 1,79. И 13 за килограма на картофи. Тия са 80 цента за килограм. Взема ли ротебет или... Да, както искаш. Чучките са скъпички, трябва да иначе. Килограма е 3,50 и 4 евро. Пилешко филе, 10 евро килограма. Бутчета, 4 евро. Тарелката, значи идва 6,65 кг. Свинска вратна пържола 9,58 за килограм. Ребра свински 6,99 за килограм. Ето го, едно цяло пиле, това е кило 430 и 14 евро, 9,79 за килограм. Био. Телечкото, това винаги е било малко по-скъпичко, 16 евро за килограм, това е телечки гулаш. Каймичка. Каймичката, това е тази смес. За килограм 10,36. Макаронки 69 цента. Да, ама аз имам макарони в 1,50. Кои са 1,50? Това са макарони С какво? кирш. Ето са. Млякото 1,45, 3,8%. 1,35, 1,45. Никакво е зелен. Ето го пило, намалено от 1,39 на 89 цента. Кисело мляко, колко е 1 кг? 1,79. Вече десертчета с киер, редки нещата. Сирене
къде е. Това е 800 грама е опаковката. Кое е гръцкото сирене? 1,89, 7,56 за килограм. Пюренца бебешки. И къде са? Според зависи от грамажа. Най-скъпото е ето това. Колко грама не го знам? 60. Мокри кърпи. Вижте. Това са памперс вече. Памперчета. На памперс цял кашон. Ето колко струва? 22 евро. Брашно. Колко е, бе? 59 цента. Брашното. Захарта колко е? 99 цента. Олио. Това е скъпичкото олио. 2,19. Зехтин. Къде е зехтина е? Литъра е 10 евро. Вземем едно зехтинче. Ето го нормалното олио. 1,69. Слънчогледово олио. Рапицово олио 1,49. Барила 1,49. 1,69 килограм. Да, 1 килограм. Вземи това е. Вземи. Ето го кекса, портокалов кекс. Малко пари. Един ще стигне? Мисля, че да, ще стигне. Трябва да стискаме още един. Още един. Мамо, какво е това? И също, мисля, че мама ще полее шоколад също. Ето го шоколада. Сложихме го тук вътре. Го изваждаме.
Започваме с... С шоколадата поливаме. Вау! Представи си колко ще бъде вкусно. Много ли ще бъде вкусно? Да. Мама полее сега шоколад. Вътре беше кекса тук. Сега поливаме шоколад. И всякъде. Пано. По принцип трябва да е с... Как се казва? Такава бяла глазура от лимонов сок и пудра захар. Аз избрах да е шоколад. Така. Да. Сега е моментът на С истината. шоколад е по-добре. Сега ще види. Мале. Вау. Искам малко да си отлюбя. Чакай, снимай първо, ще вдигам. Entschuldigung, aber ich möchte schon. Снимай парчето. Това беше всичко от нас. Ако сме ви харесали, лайкайте, шервайте, коментирайте, абонирайте се за канала, защото голям процент от вас само гледат, а не са се абонирали. Чао! Да, така е добре. Така, добре. Цялото видео стана една. Така, спри го. Сега кажа ли Андрея? Колко бавно! Ай, стига.